Explain myself. Louisiana shit. Murder on the beat. Saucy how to cut up to you. Yeah. Опа! Just Taste Here. Това място вече ви е познато, нали? И какво означава като го видите? Начало на пътешествие, гайс! Нека да отделим само 2 секунди за този прекрасен фит. Аз в автобуса и драйвера видиха welcome. И аз му обръщал с welcome. Виж колко си учтив само. Собствения му автобус му викаш добре дошъл. Той си е тук, че дали часа човека. Пича ме пита за къде пътуват, аз седя с телефон да плащам и той ме гледа и така. И ми пита пак, за къде пътуваш? Аз ми казвам, трябва да лъча. И той ми пита цената явно, защото за различните хотели, различна цена. Аз още с телефон. Искам да плащаме. Къде се намираме? Знам ли? Знам, че отиваме към Бекингъм Палас и седнахме да ядем тук набързо, защото бяхме гладни. Да обядваме. Кой има тук? Някакъв сандвич. Разбира се, здравословен. Това тук е на Джузепе. Макарони. Така. Супер, много сме уморени, обаче сме на разходка в крайна сметка, така че е супер. Има много хубави сгради. Времето е... Лондонско време. Лондонско време, да. Екскурзовода на двойката. Кажете къде се намираме. Много бързо се оправихме, сега сме на Бекингъм Палас, ето сега го видяхте преди малко. Седното направихме и отидохме от летището до хотела с автобусчето. Оставихме багажа, че веднага след това начакаш 3 автобус отпред. Так, отгоре качваме се, взимаме влака. Влака 25 паунда, джуск така, тия пари не се дават. Почвам да си говоря с колегата. Колегата ми обяснява вътрешни трикове, че с контактлес си взимат много по-малко пари, 10 паунда, не 24. Оп, 2-3 спирки дойдохме на Виктория Секрет. Лондон Виктория. На Лондон Виктория слезнахме, нахранихме се пак на голяма оферта, 2,50 сандвича. Това за Лондон център, който е бил, знае. И той е здравословен. И сега сме на Бекингъм Палас. Please. Да хората се знаят. Само да ви напомня, аз се казвам Диана, това за Дима и го направи. Така хора, сега отиваме към Лондон Ай. Ще видим също Биг Бена. И отиваме да видим известния какъв е това, някакъв аквариум има тук в Лондон. Влизаме в парка, най-вероятно ще отидем да видим тук Дък Айланд, да видим какво има. Според мен Биг Бена трябва да е някъде насам, ако не се бъркам. Тук има един музей. Да. Ще видим където ни вее вятър. В момента сме на Дък Айланд. Супер яките животни, много общителни, много весели. Ще видите сами. Катичко. Има още една там, виж. Бяга насам. Виж още една, Оле! Какво правиш, бе, Содор?
Колко си красив! Оле, не! Вау! Look at you! Туф, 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 туф. Здравей! Виж се, каква си сладурка! Не се крий! Срам ли те от камерата, бе? Виж това. Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house? Вече сме почти до Биг Бен. Даже вече го виждаме. I can see. И така. Ей, Следващата точка ще видим и Лондон Ай. И вървим към този аквапарк, да отидем да го видим. Ето го, най-големия часовник. Биг Да. Бен. Така, гайс, тук сме. Продължаваме обаче ние нататъка. Нямаме време да го гледаме още то. Exploring the world, човек. Харесвам да гледам филми и може отцепилен филм, човек, където добре, не сте знакете ме да спака. Лобстер. Това ще раните на пазара в Велинград по същия начин изглежда преди да ги ловят. Значи, озовахме се в аквариума, нали така? Да. Където ти угаш аквапарк. Много яко. £3, ако искаш да помогнеш на костенурките нинджа.
седнахме малко се починим, че направо се изморихме, това е много дълго тук. Пък и бяхме вървяли от Бекингъм Палас до Биг Бен пеша. Така че да, малко да се починим и продължаваме с Не знам, аз не бях. Torguide. Тук има Бангай Кардинал Фиш. Бангай. Я да видим Бангай. Оле! О, тук би трябва да имаме морски кончета, между. Оле, има някакви лави вътре. Тук би трябвало да има морски кончета, гайс. Ето ги. Ето. तो सगळ्यात मोठं मला बघ इथे हा ते बघ दिसले का Look at those yellow things. Трябва да има жаба. Тук би трябвало да има още жабки някъде. Жабо, къде си? Ето я! Гледай ме. Вижте къде сме. Това са, да я знам, шараните на Ямбол, да я знам. Където и да се завъртиш, аквариуми и риби. Take a look at my notes. They may give you an idea of how you can help. Thanks for joining me on our rainforest adventure. Take care. Bye. Може би след картата. Значи това беше много дълго. Очаквахме да бъде само тематика аквариум, но както виждате има и VR очила за децата. Като гледам няма само деца, има и големи. Играта съм битата човек. Така както обяснях преди малко, очаквахме да бъде само тематика аквариум, но имаше и всякакви други животни. Паяци, мравки, всякакви отровни неща. Диана се змии ръчичките. Чу се! Коста един път, добре, един път, борим. Чу се! Не, този път май. Втори път чу го! Трети път! Не, това Чу беше... го! Не, класи. Четвърти, пети път! Дяла беше два пъти само. То плачи. Чух! Това е трети. Чух! Това чули го. Аз съм... Оп! Мислих, че приключваме, ама гледайте копиш тук. Плавните! Polar Adventure. Време е за
приключения, сладки забавления. Мириш много яко на риба, сега ми се яде риба. Тук трябва да има пингвини. Здравей, господин пингвин. От Мадагаскар ли си? И си фотогеничен. Ето го. Как сме? За 2 паунда се изсуших. Право ми на глас. Медузки. Реакция на това. С това хранят това. Как пулсира човек? Изплаших се, това нищо не прави. Продължаваме напред. Dangerous Team къде имаме? Тук в Америка имаме. Имаме Light. Мале, хора, нямаше край. Нямаше край. Видяхме. Ужасен се въртеш в момента. Да, какво ли не видяхме. В момента излизаме навънка, ще им сигурно някъде да седим малко се починим. Ето го Биг Бена. That you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since